Здравейте, скъпи приятели! Темата на това видео ще е бензиновият филтър. Къде стои и как да го сменим? Аз го сменям на всеки изминати 20 000 км, а в момента почти ги наближавам. Накратко няколко думи за бензиновия филтър, неговата функция и работата на двигателя. Как точно работи двигателя? Като цяло тук вътре се изгаря смес. Въздух и бензин, при мен на този мотор и масло. За изгарянето на образуваната в цилиндрите смес е необходима искра, която се осигурява от запалителните свещи, които са разположени под този пластмасов декоративен капак. По свещ на цилиндъра, 4 броя. И така, имаме въздух, бензин и искра за запалването на образуваната смес в цилиндрите. Вследствие на това запалване се образуват малки взривове или детонации, които карат буталата да се движат. В зависимост колко сме натиснали педала на гъста, дроселовата клапа се отваря на определено положение и в двигателя навлиза определеното количество свеж въздух. От всмукателния колектор на този мотор се намират бензиновите дюзи, които впръскват гориво в цилиндрите. Та, до тези дюзи от резервуара на колата през филтъра идва чистия бензин. Ако горивният филтър не се сменя на определените за това изминати километри, с течение на времето се забива с мръсотия и малки частици, вследствие на което до мотора не идва достатъчно количество бензин. Признаците, които се проявяват, са следните. Колата претриса, моторът работи, но не особено добре, просто даже понякога и трудно пали. Трудно пали, може и въобще да не запали. Просто натрупаната мръсотия във филтъра не позволява на бензина да тече нормално. Бензинът, който зареждаме от бензиностанциите, не е идеално чист. Там на дъното на огромните цистерни, които се намират под бензиностанцията, се образуват отайки и вода. Когато дойде тир цистерна да достави нов бензин и да зареди тези цистерни, при вливането на новото гориво, тези отайки се вдигат и се разместват с новия бензин. Затова, като видя, че на бензиностанцията има тир, който доставя гориво, не зареждам оттам. Бензиновият филтър на този автомобил изглежда ето така. На него с стрелки е показана посоката на бензина от резервуара към двигателния отсек. От тук постъпва бензина от резервуара, вътре се пречиства и отсам излиза чистия бензин. От двете страни на щурцерите има закопчалки, на които се щракват маркучите. Филтърът на този автомобил се намира отзад, тук отдолу, зад задното ляво колело. Сега ще изместя колата в гаража на мой съсед и приятел, понеже там има канал и достъпа и смяната на този филтър е далеч по-удобен. Друг вариант е, когато нямаме канал, да повдигнем на крик колата, да свалим колелото и да легнем отдолу. Така можем да стигнем до него, но както сами разбирате, на канал е по-удобно. И така, пристъпвам към смяната на филтъра. Първата стъпка, която правим, махаме капака на тази кутия с предпазителите и трябва да махнем този виолетовия предпазител. Следващото, което трябва да направя, е да сваля налягането от системата за бензин, от маркучите, по които той върви. За целта просто стартираме двигателя. Мисля, че това е достатъчно.
Ето го, нашия горивен филтър. Сега внимателно трябва да го разкачим. Ето, не знам дали ще видите. Примерно оригиналната закопчалка, която го държи, е счупена, вероятно в някой сервис. И са го вързали с свинска опашка, която трябва да отрежем. Значи пак да кажа, от тук по този шланг от резервуара идва горивото, вътре се пречиства и от тази страна продължава към двигателния отсек. Като слагаме новия, трябва да спазим тая позиция, така да я сложа. Като отсъединяваме шланговете, трябва да внимаваме, от филтъра ще потече бензин, който е останал в него. Затова е хубаво да имате някакви ръкавици. Отсъединил съм единия край. Потича малко бензин, както казах. Нищо страшно. Отсъединявам този и слагам новия. Общо взето, това е процедурата. Новия филтър е на място. Сега остава вече да запалим колата. Преди да запалим колата, трябва да върнем предохранителя. Реле. Сложихме релето на мястото му. Сега преди да запалим двигателя, е хубаво 2-3 пъти да дадем на контакт, за да може да се вдигне нивото на бензина в системата. Нашата машинка работи. Всичко е както трябва. Мисията е успешна. Чао и до нови срещи!